До месец внасят обвинителния акт срещу шофьора, прегазил две жени на пешеходна пътека. Маратонът Четяща Стара Загора стартира от стадиона под Аязмото. Още в новините след малко. Старозагорското село Люляк преди Цветница. Люляци има, но хора няма. Добър вечер, дами и господа. Вие сте с новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. До месец ще бъде внесен в съда обвинителния акт срещу мъжа, който прегази жена и рани друга на пешеходна пътека в Стара Загора. Разследването по досъдебното производство е приключило на Лучи телевизия Загора. Тежкият инцидент стана на 11 февруари на кръстовището на булевард Славянски и улица Кольо Ганчев. Шофьорът избяга от местопроизшествието и бе издирван дълго време. До месец се очаква да бъде внесен в съда обвинителния акт срещу 51-годишния Ангел Донев, който прегази жена и рани сестра й на пешеходна пътека в Стара Загора. Разследването по досъдебното производство е приключило преди дни на Лучи телевизия Загора. Очаква се обвинителният акт да бъде внесен в окръжния съд в кратък срок. Тежкият инцидент стана на 11 февруари на кръстовището на булевард Славянски с улица Кольо Ганчев. 66-годишната жена почина на място, а сестра е бе настанена в болница. След катастрофата шофьорът избяга. Той бе задържан на 26 февруари след дълго издирване, търсене на свидетели и опити да бъде установен чрез камери. Преди да бъде арестуван, Ангел работи на централния пазар като служител на общинска охрана и живее във фамилна къща в квартал Кольо Ганчев. На 1 март състав на окръжния съд в Стара Загора му наложи постоянна мярка за неотклонение задържане под стража, която той не обжалва по-късно пред Пловдивския апелативен съд, каквото право има. За престъплението, в което Донев е обвинен, той може да получи присъда лишаване от свобода от 5 до 20 години. Областна панорама на професионалното образование и кариерното ориентиране предстои в Стара Загора на 26 април. За първа година ще участват водещи фирми в Стара Загора, готови да сътрудничат на професионалното образование. Акцент ще бъде пилотното въвеждане на дуално обучение в професионални гимназии от Старозагорска област. 33 участници в изложението, от които 21 училища, 4 колежи, представители на работодателите ще имат възможност да се представят и рекламират чрез презентации, изделия от практическото обучение, действащи макети, демонстрации и други. Освен представянето на бизнеса на тази панорама, има една дългосрочна програма да направим отворени врати на бизнеса, да дойдат тези хора, освен на панорамата, там ще получат някаква предварителна представа за бизнеса. Нека да знаят, че бизнеса има нужда, старозагорската икономика има нужда от такива хора и ние заедно трябва да променим малко нагласата, да получат реална информация и тогава да вземат наистина информиран избор за тяхната професионално ориентиране. Така че това е нещо, това е първи акцент и това е, мисля, най-важното от тези четири панорами, активното участие на бизнеса и то с щандове. На тези щандове ще бъдат представени на практика всички икономически направления на Стара Загора. За първи път на панорамата ще бъде представено дуалното обучение. Дуалната система е специфичен модел за професионално обучение, който поставя акцент върху практическото освояване на професия чрез работа. Учебното време се разделя между обучение по теория в професионално училище и работа във фирма. С този модел се елиминира проблемът с липсата на стаж, който пречи на младите хора да намерят работа по професия веднага след завършване на училище. Идеята е да се намерят бизнес партньорите, да се подготвя като цяло документацията и тогава вече ние да обявим окончателно, но регионален инспекторат и съответно Министерство на образованието и науката правим възможното в кратките срокове, които са за приема, да направим така, че когато има желание и то е споделено с бизнеса, нещата да се случват. Към момента само професионалната гимназия Иван Хаджиенов Казанлък работи по системата на дуалното образование, предстоят обаче преговори с други училища в общината. Възможност за финансиране от няколко европейски фонда дава работата по проект, в който са одобрени на първи етап община Мъглиж като бенефициент с партньори общините Гурково и Казанлък. За първи път при реализирането на проекта се въвежда подходът водено от общностите местно развитие. Създават се и местни инициативни групи. Подготвеният проект е от Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година.
В рамките на проекта се подготвя стратегия за местно развитие, която включва многофондово финансиране. Чрез подготовката на проекта се използва административния потенциал на общините при реализирането и подготовката на европейските проекти. Това е една особена симбиоза, която се създава между публичен сектор. Разбирайте, общините, които участваме в това сдружение, реалния сектор, това е бизнеса, и неправителствения сектор, това са всички сдружения с нестопанска цел, регистрирани на територията на общината. Тук искам да отворя една скоба и да кажа, че физически лица, които определят своята принадлежност към нестопанския сектор, също могат да участват и участват в общо събрание на местната инициативна група. Искам да ви кажа, че тук вече анализът е готов, стратегията също скоро ще бъде готова. Наистина, когато човек пише и се задълбочи, това е район, който има потенциал за развитие. Район, който при работещата промишленост може да стане експортно ориентиран отрасъл. Район, в който има най-добри климатични и почвени условия за отглеждане на етерично-мастени култури. И мисля, че самото многофондово финансиране като интеграция на тези инвестиции наистина ще допренесе за по-висока икономическа стойност. Дават възможност на все повече хора, представители на нестопанския и реалния сектор, да вземат участие в управленските решения на общината и в крайна сметка, реализирайки успешно проекти, да намерят своето място както на активния трудов пазар, така и да повярват, че европейските пари не са химера, когато се спазват условията и изискванията и регламентите на Европейския съюз. Чрез реализирането на различни проекти се очаква достигането до малки населени места, повишаване на доходите, ползите са основно за населението, допълни доцент Александрова. Интересно е за развитието на цялостно на населените места тук, е, че до 2010 година има един отлив от населението, но след 2010 година една стабилизиране на живеещите на този район. И това, което е, че има села, които са с над 2000 души, особено в община Казанлък, защото се обхваща извън строителни граници. Тук също има населени места, където населението, освен със земеделска дейност, работи в преработващите предприятия. Затова, когато се съчетае с една програма развитие на човешките ресурси, вече тук може да се постигне един добър ефект по отношение на подобряване качеството на човешките ресурси. А това е възможно. Така че фактически, съчетавайки всички ползи, значи ползите ще бъдат за населението. Ако говорим като ефекти за въздействие, ползите ще бъдат от мерките, които се прилагат за подобряване на познанието, уменията, квалификацията. Ползите ще бъдат за предприятията, които функционират тук. И мога да ви кажа, че има и микропредприятия, но община Гурково е изцяло с големи и средни предприятия, които имат експортен потенциал. По същия начин в населените места извън Казанлък също има възможност за развитие на специфичен земеделие, има предвид както био, така и за етуристо маслени. Така че този район е много интересен и аз смятам, че ползите са икономически. Първо, ще се постигне известен ръст, защото трябва да добавя, че за последните 3 години в този район всички предприятия имат повишаване на нетните приходи от продажби, което говори, че има съществено съживяване на населените места тук и това е ефекта, който ще бъде като повече доходи, затова ще има по-голяма заетост, значи пак е за населението. И други ефекти, може би за натура. Вече ние ще мислиме как ще бъде за натура, как ще може да се управлява, експлоатират и опазват съответните местопитания, където има доста красиви ландшафтни местности в този район. Но това, което смятам, че трябва да постигне стратегията е да се съчетаят природните забележителности, които са много, културното наследство, което съществува в този район, заедно с един атрактивен и алтернативен туризъм като развитие. Това наистина ще бъде добре и ще допринесе още повече за съживяване на район. Участието на общините в проекта ще бъде равнопоставено, увери доктор Душо Гавазов.
Може би е важно всички да знаят, че тук себестойността на един проект не може да надхвърля 200 000 евро. И при условие, че по всяка една от програмите, по които ние ще кандидатстваме, има определена сума, сами разбирате, че ще могат да влезат и определен брой представители на различните сектори. Така че наистина ние ще се постараем като водеща община, заедно с нашите консултанти, с хората, които изключително професионално изработват стратегията и наистина детайлно обсъждат всеки един от проектите, които ще заложи в нея, да бъдем максимално обективни и да дадем възможност на максимално голям брой представители и на реалния, и на неправителствения сектор да се включат в този проект, но все пак нека не забравим, че парите са ограничени и ако някой мисли чрез местна инициатива, група Мъглиш, Казанлък и Гурково ще може да реши проблемите на своята община и на работещите на нейната територия, неправителствени организации и юридически лица, фирми, реален сектор, просто се заблуждава или натоварва с прекалено големи очаквания представителите на тези сектори. Затова в резюме искам само това да кажа. Да, проектът е хубав, да, проектът е многофондов, да, за първи път дава възможност на публичните администрации, т.е. на общините, да работят в екип с неправителствени сектор и с реалния сектор, но в крайна сметка ще могат да бъдат реализирани и изпълнени определен брой проекти. Изработването на стратегията по проекта е инструмент за реализиране идеите на местните инициативни групи. Маратонът Четяща Стара Загора стартира от стадион Берое. Стартът бе даден днес в 8 часа с рекорден брой участници. Вижте репортаж от събитието. Рекорден брой участници се включиха в маратона Четяща Стара Загора. Стартът беше дарен на 22 април в 8 часа на стадион Берое. Сред най-ранобудните читатели бяха заместник кметовете Иванка Сотирова и Красимира Чахова, председателя на Общинския съвет Емил Христов, старши треньорът на Берое Пламен Липенски, завеждащият маркетинг и реклама Ваня Джаферович, футболистите Евертон Джелио Том и Георги Динков, творци и други. Хиляди път би се влюбил в тебе. Във всяка твоя усмивка и дума. И благославям печалния жреби, да те обичам до смърт е безумие. Заслужено най-бурни аплодисменти провокира второкласничката Мартина от Често основно училище Свети Никола, която по много артистичен начин прочете басния от Ла Фонтен. Петел и лисица. На едно дърво бил кацнал петел. Видяла го лисицата и му казала: Хей, Петльо, искам да ти кажа, че вече ще живеем в мир и съгласие с теб. Обещавам ти го най-тържествено. Искам да те прегърна в знак на приятелство. Не се бави, а веднага слез при мен. О, лиске, отговорил петелът, радвам се да чуя тази вест. Но от тук виждам, че към нас тичат две кучета. Веднага ще отида при тях и заедно четиримата ще закрепим съюза си. Ех, много бързам, Петлю, промълвила лисицата. Друг път пак ще се порадваме един на друг. И тя, като не успяла да измами петела, бързо хукнала по пътя. А петелът се помислил: приятно е да надхитриш измамница. Участниците в маратона предпочетоха творби на Шекспир, Сервантес, на старозагорските поети Иван Гурев и Михаил Берберов и други. Не е важно кой какво от нашите прочете, важното е другите да го чуят, защото когато четем, казваме нещо от себе си. Радвам се, че с всяка изминала година маратонът привлича все повече хора, защото това, което правим, е път към бъдещето, каза председателят на Общинския съвет Емил Христов. В маратона на четенето Стара Загора участваха над 150 партньорски организации, 32 училища, 19 детски градини, 21 читалища, 6 културни института, 6 социални заведения, както и Община Стара Загора, кмества в Общината, Тракийският университет, школи, спортни клубове, офиси, служби, неправителствени организации и книжарници. 11-я маратон Четяща Стара Загора се организира в партньорство от библиотека Родина, регионална библиотека Захари Княжески, футболен клуб Берое под надслов Чети и спортувай. Преди Цветница ще ви отведем в селото с най-пролетно име. Старинни къщи, чист въздух, зеленина и липса на мобилни комуникации. Такъв е животът в старозагорското село Люляк.
Какво е да живееш там и има ли люляци, вижте в следващото видео. Добре дошли в старозагорското село Люляк. Цветница наближава, но тук е цветно и ухая на пролет. Тихо, спокойно, с чист въздух и с много зеленина, като в приказка. Люляк има почти във всяка къща в селото, дори в центъра му. Но, за съжаление, радва гостите и жителите на старозагорското село само месец в годината. Както всяко населено място, и това си има история. Село Люляк е основано около преди 200 години. В миналото, при разделението на окръжните центрове в Старозагорски окръг се оказва, че има три села с името Нова махала, което е старото име на село Люляк. И тогава по идея на поета Христо Кацаров, който е наш съселенин, се решава селото да бъде прекръстено на село Люляк. Тъй като имаме няколко местности с това красиво растение, почти във всеки дом в селото то се отглежда и затова е решено и село Люляк е прекръстено така. Оказва се, че в селото люляци има, но жители няма. Тук с постоянен дом са около 48 души, предимно хора от третата възраст. За съжаление е така. Защо се случи така? Простата причина, че хората, всички жители са в пенсионна възраст, няма добър поминък за младите, което да ги привлече тук. Имахме само една фирма, която се занимаваше с гъбопроизводство и тя фалира. Ето я 150-годишната къща на Елена Ганева. Жената стопанинства единствената къща за гости. Въпреки, че домът напомня за автентичния български бит, палмите отпред загатват, че новото време е стигнало и до това село. Стопанката е като градските жени. Ти някакви животни отглеждаш ли? Животни никога нямам. Животни. Не кученца, нищо. Кокошки? Кокошки ли е? Не искаш? Не искам. И ти ли се дояжда някой по домашно яйце, например? Ами купувам си, мамила. Има тук в село хората, които имат кокошки. Ти си като градските жени? Аз съм като градските, защото някога има няма. Отивам при сина там на морето. Кой да ми гледа тия кокошки? В царството на цветята ни отвежда уличка, която стига до дома на Роза. Жената с красиво име гордо ни показва цветната си градина и брашлян полазил по старата астма. Зелено, пъстро и естествено е като в доброто старо време и екзотично благодарение на лимоните и мандарините. Ами всички видове цветя, като почнеш от пролета, от кокичето, от мизухара, от лалетата, от нарцисите. И след това вече преминаваме на пролетните, на розите. На розите, на туберозите, лилиуми и вече саксири, цветя, които са специфични за селата. В селото, освен къщата за гости, има кметство, хранителен магазин и църква. А най-важният човек се оказва кметът, който играе ролята и на местното джипи. Но абсолютно. Вляза е почти във всяка къща. Няма някоя жена от бабите, които сме възрастните хора, да не си мерят кръвното почти всеки ден през ден при него. Лекарствата ни взима той, на лекар ни води, ни връща и всички други услуги, каквото се наложи. Хубаво е кмета да е фелшер. Абсолютно, много. Голямо предимство. Голямо предимство, че кмета не е фелшер. Преди всичко на нас не трябва повече фелшер, отколкото като кмет. Защото не всички сме възрастни хора. Имаме нужда най-много от първа помощ от фелшер. Всеки ден с проблеми сме различни. В Люляк няма ромско население и битова престъпност. Остава малко време и до края на люляковите нощи, защото растението е на път да загуби своето очарование до следващата пролет. Продължаваме с спортните новини. Баскетболният отбор на Берое отстъпи на рилски спортист в последната си среща от редовния сезон на Национална баскетболна лига. Старозагорци загубиха като гости с 74-95 в двубой, изигран в зала Арена Самоков. Баскетболистите на Берое завършиха на трета позиция в редовния сезон на Национална баскетболна лига. Момчетата на Любомир Минчев отстъпиха на рилски спортист с 74-95 в среща, която бе почти без значение за класирането и за двата тима. Двобоят се изигра в зала Арена Самоков.
Това бе първо поражение за Берое в първенството, като последната загуба бе на 6 февруари отново в Самоков. За Старозагорца най-резултатен бе Еврик Гари с 17 точки, Александър Тодорович добави 15, а първи матч след контузията в коляното изиграе американското попълнение на зелено-белите Остин Барнс. За домакините от Рилски спортист с най-много точки се отчетоха Тристан Кери, Тони Годжино и Кори Петрос. След приключването на всички кръгове от редовния сезон станаха ясни четвъртфиналните двойки в плейофите. Съперник на Берое следващата седмица ще тимат на Спартак Плевен. Състезателите от дартс клуб Мълния ще вземат участие на Държавното първенство на Българската федерация по дартс за сезон 2015-2016, което ще се проведе на 23 и 24 април в град Варна. Над преварата ще вземат участие състезатели от всички картотекирани клубове в страната. Състезателите от Старозагорския дартс клуб Мълния ще вземат участие на двудневното държавно първенство по дартс за сезон 2015-2016, което ще се проведе в град Варна. Над преварата са поканени за участие всички клубове в страната. Клуб Мълния ще бъде представен от 23 състезатели, 16 при мъжете и 7 при жените. Събота и неделя дартс клуб Мълния с доста състезатели ще участва в Варна на държавно лично първенство на България и на двойки. Значи състезанията са във Варна, събота и неделя 2 дена и ще приключат за 2 дена. С София, с всички състезатели, които са членове на Българска дартс федерация. На 23-ти събота ще се проведат състезанията в категория сингъл, а на 24-ти неделя състезанията на двойки. Ще се играе по схема директна елиминация, 4 от 7 лега, финал 5 от 9 лега. Припомняме, че преди две седмици отборите на дартс клуб Мълния при мъжете и при жените станаха шампиони на провелото се в София отборно първенство. Това бяха новините днес на телевизия Загора. От мен спокойна вечер. Повече новини може да видите в сайта ни zagoranews.bg.